Добре дошли и здравейте от екипа на SolarBlinds. Намираме се в нашата лаборатория. А това е нашата експериментална разработка. Здравейте, казвам се Александър Колчев. Аз съм член на екипа SolarBlinds и от няколко години се занимавам активно вече с него. По-точно съм CTO към проекта. Занимавам се повече с хардуерите и решенията по електроника, които са свързани с него. Студент съм в Техническия университет София, вече от 5 години завърших бакалавър, магистратура и предвиждам да започна докторантура. Заедно с моят екип участвах в програма Предприемачи в науката към Фондация Карол Знание и успешно спечелихме наградата от 7500 евро. Здравейте, аз съм Иван Стоянов, студент в факултета по автоматика на Техническия университет София. Аз се занимавам с софтуерната част на проекта, като това включва фърмуера и също така платформата за щата. Преминаваме и към мене, бивш участник на програмата от по-предно издание Предприемачи в науката. Студент, завършил магистратура в Техническия университет София, бакалавър, бъдещ докторант и човека, който се занимава с оперативния мениджмънт, маркетинг, стратегическото управление на компанията и цялостната визия на SolarBlinds. Малко за историята на SolarBlinds, може би е интересно да разкажем. Проектът стартира миналата година, всъщност от един студентски конкурс в Техническия университет София. Така се зароди цялата идея, тогава с Ивянчо. Той с интерес повече към техниката, хардуера, аз повече като човек на зелените технологии. Така всъщност стартира идеята да направим мини штори, които бяха изцяло за конкурса. С времето обаче, колкото повече изпипвахме бизнес плана, частта, видяхме, че има голям потенциал в самият проект. Първата стъпка, която направихме след като изработихме бизнес плана и концепцията около SolarBlinds, беше да се свържем с фирма, която е вече на пазара и да каже реален опит, дали това нещо, което ние правим е иновация, дали е интересно за бизнеса. Те потвърдиха това нещо и оттам всъщност започна големия прелом, в който започнахме да участваме в редица състезания. Именно след първото ни участие разработихме вече наш първи прототип, макет, с който да си показвам идеята и започнахме да ходим на различни състезания и предприемачески инкубатори, в които да участваме. Постепенно разработвахме нашата идея и след това в септември месец се включихме в програмата Предприемачи в науката, където добихме доста полезни знания от менторите, които участваха в програмата. Допълнително разработихме нашия макет и успяхме да спечелим половината награда Предприемачи в науката. С течение на времето, в началото бяхме само аз и той, но от лятото миналата година решихме да присъединим и третото си попълнение към екипа, който е Александър Колчев, тъй като той беше човека, който е най-добре запознат с електрониката, с токове, соларни системи. SolarBlinds създава ново поколение външни соларни штори. Тук може да видите нашето ново поколение ламелни тела, които ще инсталираме на реална тестова инсталация на прозорец на сграда отвън. Тези штори по-конкретно се разполагат от външната страна, като пазят сянка и генерират енергия благодарение на соларните клетки, които сме сложили върху всеки един ламел. Както може да видите, са много на брой. Енергията, която те генерират, минават по тези проводници отзад и така стигат до дома и към човека, който използва енергията. Имаме върху всеки един ламел специално покритие, което ги пази от прах, от вода и от натрупване на мазни и други такива петна. Благодарение на програмата Предприемачи в науката, ние успяхме да разработим тези изцяло готови прототипни тестови инсталации за SolarBlinds. Това тук е първата част от нашите две устройства, които разработваме паралелно с шторите. Тяхната цел е всъщност да направим нашите штори смарт и да се включат в умните домове, като това е хъбът, който стои в домът на клиента и той също се свързва с всички штори, които той има, за да може да разпределя командите към тях и съответно да изпраща тяхните данни към нашия платформа, която разработваме.
А второто устройство е всъщност това, което стои във всички штори. Неговата цел е да взема реалните данни от тях и да ги изпраща към хъбът. Тук е нашата платформа, в която клиентът може да следи всичките променливи, в които могат да се случват при шторите, съответно колко е температурата навънка, тока, напрежението, които се генерират и да следи тяхната производственост през времето и също така отделно може да контролира наклона на самите штори, да се ги прибира и така контролира осветеността в дома. От началото на проекта до момента ние сме участвали на редица конкурси, акселераторски програми, от които успяхме да получим много ценна обратна връзка от индустрия и от други хора, които се занимават в сфери близки до тези, които се опитваме да навлезем. След доста години труд и опити, ние не изгубихме мотивация и сме стигнали до момента, в който най-после започнем да печелим доста конкурси и важни програми. Част от програмите, в които сме участвали, са най-добър младежки стартъп, Сион акселераторът, Innovation Academy, Innovision и други подобни. Като след толкова много програми се надяваме вече до края на годината да почнем да говорим за реални клиенти. Благодарение на програмата Предприемачи в науката, ние събрахме доста ценни знания от менторите, които водиха лекции там, как да развием всъщност нашия стартъп. Благодарение на Предприемачи в науката, всъщност проектът в момента върви по един много по-висок път, всъщност вече към основаването си на фирма и предлагане на продукти на пазара. Благодарение на програмата Предприемачи в науката успяхме да се срещнем с много ценни ментори, да направим връзки с други предприемачи като нас и да вземем доста знания от тях. Това, което до момента сме постигнали всъщност с разработката на нашите штори и тестването, направихме няколко пилотни теста на външни установки. Това, което предстои от тук насетне и по-интересната част е инсталирането всъщност на SolarBlinds върху няколко реални обекта, за да можем да събираме всъщност емпирични данни и да валидираме това, което ние сме постигнали на теоретична основа. Реално през следващите няколко седмици ще направим тази инсталация на няколко локации, за да можем да събираме данни. Интересното тук е, че цялостното решение, което предлага SolarBlinds е първо уникално по себе си и представя много компоненти, които са изцяло авторски. Като тръгнем от проектирането на ламелните тела, свързването, електрониката, интелигентността от платформата и съответно всички устройства около нея са дело на екипа, който застава SolarBlinds, с което е изключителна гордост за целия екип, че разработва толкова многокомпонентна система, предлагаща всъщност едно единствено решение и това е да намаля сметките за ток, да прави сградите умни, съответно интелигентни и другото нещо е да намаля тяхната енергийна, да увеличава тяхната енергийна ефективност и да ги прави по-зелени и екологични. Участвайте в програма Предприемачи от науката, както направихме ние, за да реализирате вашия потенциал. Ако смятате, че вашата идея има нужните качества, може да участвате в програмата Предприемачи в науката. Ако ти искаш да си следващия, който държиш този чек, Предприемачи в науката е твоята програма.